Опа. И здравейте, хора! Това е първото видео на FC Mobile. Да, това е нова игра. Да, така виждате, профила ми е много силен, както виждате. И гледайте отбора съм 92 overround. И сега гледайте кой имам. Да, това е Имбапе. И още вчера ми се падна ето този. Да. И ето този Кукукурея. Мале, аз там много поводях. Знаете ли колко го исках този Кукукурея? Не, той Кукукурея аз много го исках. Гледайте как изглежда той. Вау, яко изглежда. Аз искам да играем една игра поне тук. В FC. Така влезаме тук. Аз имам 12 милиона пари имам. Аз може да ги... Аз събирам за карта на Кристиано втората. Ама сигурно няма да мога да я взема. Опа, фри имам нещо. Фри. Да, т.е. такива неща. Влизаме тук. Тук какво имаме? Тук пак такова имаме. Това е първото видео на такава игра. Аз толкова не съм сигурен, че аз много се вълнувам, защото това ми е първото видео в канала ми. Да, сега първото видео. Да, че ще изиграем една игра, но само да намерим с кого да играем. Добре, брахме тук, няма да играем. Не да ще играем, ама малко по-после. Кога вече излезе би. Тук влизаме. Така. Така. Да, така ще по-яко. Сега. Тръгваме. Ето тук май. Не съм сигурен. Ето тук натискаме. Къде да играем? Тук играхме. Това какво е? Така всичко за пари. Така ще... Хора, аз ще се върна, когато ще намеря някакъв геймод да играем. И хора, и още получаваме плюс 1 милион коинс, 100 000 коинс. И още джемове. 1 милион. Ама сега 13 милиона, о май гад. Аз просто се побъркам тук. Тук пак можем да вземем неща. Пак вземем това. Така. Абе, къде ще играем вече? Този епизод ти е хубав, сигурно. Аз не ви гарантирам. Ами аз пробвам да намеря някакъв геймод. Аз се върна, ако не ще намеря. Докато търсим, аз ще играем една тренировка. Ама дали ще можем да я минем? Така, от тук трябва да забием гол. Забих. И още един. И още един забих. Да.
И хора, това е първата ви. И хора, чао хора! Изтеглете си FC Mobile. И на вас ви желавам да се пане Кристиано Роналдо, а пока ще събирам за него. И на всички ти, чао!